Здравейте, приятели! Аз съм Мистер Инсейн и днес имам малко Modern Warfare 3 за вас. Call of Duty не е Battlefield, но и това ще дойде, не се притеснявайте. Знаете, че обичам да правя разни по-случайни неща от последното ми видео и не съм правил клипче от доста дълго време. Това е защото държа на качеството, а не на количеството общо взето, въпреки че можете да намерите и много случайни глупости на канала, но това е просто забавление. Както знаете. И общото коментари правя, когато имам доста време, когато не бързам за абсолютно нищо, или когато съм в много добро настроение, може би както последния път, не знам дали се забелязва, но според мен се получи едно изключително добро видео. И игра с P90 на картата Village и отбора ми в тази игра се справяше идеално. Играем Demolition и първия кредит ни го взеха, ни го унищожиха, но това няма значение. И в тази игра бях пуснат случайно и това е прецедено в историята на Call of Duty. Общо взето, когато джойнзвам игра, която вече е започнала, се озовавам в игра на Domination, в която сме с 200-300 точки назад. Целият ми отбор е спаунтрапнат, другите са някакви нулове, които спамят EMP-та. И support джагърноти, които са просто най-голямата глупост, която Infinity Ward може да измисли. Но да, в тази игра никой не използваше такива работи, въпреки че има един джагърнот по едно време, но той не прави абсолютно никакво значение. Освен да го избегне. И ето това е в Modern Warfare 3. Може би нещо, което много дълго време някакси ми липсваше от стила на игра. Трябва да хванете хората, когато се спомват. Може би напоследък гледам Incredible Orb, който е, може би, много добър Modern Warfare 3 PC играч. И това, което той казва, трябва да ги хванете в спомена им, когато се спомват, когато не очакват. И винаги трябва да натискате напред. Не знам как да го преведа просто. Винаги трябва да атакувате и да се опитате да им избутате спомена. И за разлика от другите игри, когато е добре някакси да ги държите в спаунтрап, тук просто продължават да се спаунват пред вас и пред вас и пред вас, ако не ги избутате. Просто така работи и спаун системата. И тук пикъпнах едно MP7. И о, бягай, бягай. Това се случва много рядко в тази игра. Затова ми харесват другите Call of Duty-та, че може да се оцелее. И ако може би вече се досещате какво предстои, ще прекъсна за малко коментар да ви оставя да чуете реакцията. Да, разбира се, много интересна. Ще видите. Аз и приятелите ми, които си говорят по Skype. Мисля, че ще ви бъде интересно. Знам, че им повярвахте. Това беше цялата ми агитка от хора, които ме подкрепят, докато правя моя ап, но няма значение, стига съм се брагвал. Тази игра вече свърши. Аз трайхарднах още повече, не направих нищо особено, но постигнах, мисля, че добър резултат и нека да минем на важната част. Battlefield 3. И в Battlefield 3 се спомням върху един нуб, който чакали с LMG. Да, DICE не успяха да пачнат съотборниците. Това е просто факт. Този отбор беше толкова лош, че не ми се говори. Както в Call of Duty беше добър, тези момчета просто не знаят какво правят. И вижте, какво става. Не мога да разбера защо по YouTube се появиха толкова много клипчета с убиването на хеликоптери с RPG. Да, разбрах, че демиджа е бъфнат, но какво, хитбоксовете ли станаха по-големи или какво, виждам толкова много хора как правят такива късметлийски убийства. И разбира се и моето, да, аз няма да кажа, че е късметлийско, разбира се. Но да, тази игра беше, този рунд всъщност беше ужасен. Аз играх с Bengals, може би го познавате и
Да, в крайна сметка се предадохме и минахме от други отбор. И сега преминаваме на малко снайпинг геймплей. Искам да ви покажа в този клип, в който мисля, че въобще не използвам снайпера. MP-612RX, пистолета от кооп, който се отключва. И това ми е любимия пистолет за Recon вече. След пача той и Магнума са бъфнати, и то значително. И както виждате, не знам, аз най-вероятно ще ви подлъжа по статове, но бива от два изстрела в гърдите, което е доста добре. Но както казах, най-вероятно това е лъжа и се обърквам. Но важното е, че е много ефективен и има доста промени по снайперите, по това как работят, по изобщо по Recon класа. И ми се иска да направя видео, в което да ги обяснявам. Защото, да, съсипаха любимия ми снайпер L96, Rest in Peace, защото Hit Detection за теб не работи. Да, в момента L96 можете да видите клипче на Sergeant Enigma как се стреля в гърдите на човека отблизо, от може би 6 метра, но играта няма реакция. И това няма абсолютно никакво движение, абсолютно нищо, което да възпрепятства Hit Detection-а, което може да си помислите. Общо взето снайпера стреля над мерника и това е прецакващо. И най-голямата ирония е, че наскоро Sergeant Enigma, т.е. онзи ден Sergeant Enigma качи клипче, в което показва новия снайпер сетъп, който използва и казва, че е изключително ефективен, и това е абсолютно същото, което виждате на екрана. SV98 с този скоп. И това беше заснето преди да излезе това видео. Представете си колко странно се почувствах, когато видях абсолютно същия този сетъп. И да, C4 Fishing for the win. Ще се видим друг път.